Bisos tuya. Започва да влизам бавно, динамично в крака, защото знам, че хейтака прави дислайка. Крие се като мишок в чорбата, всеки ден точи лики по колата. Не мога да чакам да слушам, да падам на ниско. Кривиш ми лявата посока и ми се правиш бемишко. Прав ти път, няма нужда само от проблеми. Вземи си и сяш старите батери. Всеки ден е ново начало за пътешествия. Аз ще давам газ и ще давам забавления. Радост на живота, ще летя над света. Ще обикалям всяка една точка и следа. Искам сериозен, доброволен застана. Искам сериозен, да доброволен застана. Искам сериозен, доброволен застана. Искам сериозен, доброволен застана. Може би съм някъде там, където искам само да полетя. И сърцето да ме вика сам, че продължавам сам. Може би съм някъде там, искам се да полетя. Където и да си сега, продължавам сам. Ми трака, слизам пак в твоята кола. Дъниш ми трака и се кефиш на идеята. Радвам се, братле, че ме уважаваш в труда. Ще те уважавам и ценя до края на света. Всеки ценител има своята цена, която се отплаща с много уважения. Радвам се да чуя респекта от теб. Много ми е приятно да представя следващите гости. Бисер Тодоров и Айхан Юнал, които обичат рапа и са направили този нов клип, който току-що видяхме. Слово за хейта, брат. Слово за хейта, да. Слово за хейта. Правилно го произнесах. Да. А брат? Брат е нормална дума, Защото която... с милуата, като ехо. Брат. Да звучи по-слагерско, така по-газарско. Здравейте, момчета, добре дошли в студиото. Как сте? Здрасти, добре Супер се сме. Настроение фул. Кога взехте решение за този видеоклип да го направите? Кой даде идеята и... Като цяло този клип има една по-голяма история, за която Бисер ще ви Бисер ще каже. ни разкаже. Да. Да, наскоро бяхме качили един кавър и се събрахме на компанийка. И като цяло, нали, знаете, че всеки един артист си има хейтери. От трима, които го харесват, един е хейтер, който се различава от останалите. И ми даде 200 фейк лайкове, в смисъл надолу. На мен ми става много гадно и реших да напиша тая песен. Написах я за 5 минути. Изнервих се супер много, написах я. Направих аранжименти, инструментал, такива неща. Кой е автор на текст? Аз. Главно Като аз. цяло той пише текстове, отделно занимава с отделни работи. Като цяло... Трудно ли се измисля такъв текст? Не, желание. Желание. Желанието е Но на като първо цяло трябва един човек, ако иска да пише хубави текстове, трябва да има опит. Без опит просто няма как един нормален човек да създаде такъв А текст. какво искате да кажете с тази песен, с този клип? Защото чувам, има там се пее за мишок, за някъде да полетите, Като цяло, самотни в сънищата. да, като цяло става въпрос за хейта, който е заобиколен. И като цяло сме много хейтвани артисти и именно тази сила ни накара да напишем и да направим тази песен. Тази песен, която съм направил, исках да надъхам младото общество да мисли по-позитивно. Абсолютно всеки, който работи и всеки, който си казва, че живота е само да работи за 500 лева в тази държава, не е така, хора. Вие имате супер много потенциал, енергия, която трябва да изпълнявате в своите мечти. Или бизнес може да се отворите, или с музиката може да се развиете, или по някакъв друг начин да представяте България, а не просто да си казвате нищо не е възможно, нищо не може да стане, нищо не може да се получи. И да хейтвате само, да атакувате. И на мен като цяло, не само на мен, и на Бисер, като цяло ми става много гадно, когато чуя някой да каже, че няма работа в България, че няма заплати, че няма той, че няма ница махат и отиват в Германия, в никакви, някой ходи в Англия в момента. Понеже тази година аз бях абитуриент и като завърших, поне 95% от моите приятели заминаха за чужбина. И аз останах в България. И в момента съм сам в България. Съжаляваш ли, че останеш? Не, аз тук ще се живея, тук ще искам да се направя семейство, да живея в България.
И като цяло имам много високи цели в живота, които искам да ги Какви цели постигна. си поставяте наистина? Защо? Как стана така, че и с какво ви привлече рап? Мислите ли той да бъде част от живота ви в бъдеще, от целите и плановете, които си поставяте? Не, първоначално аз почнах да рапирам, когато бях трети клас, ако не се бъркам, или по-малък. После изведнъж попаднах на един видеоклип в YouTube и бях видял как едно момче прави битбокс. И ми беше много интересно как се правят звуци с уста. И първоначално просто пробвах. Никога не съм мислил, че това ще ми стане като ежедневие. И в момента не мога да спра да правя битбокс. Отделно имам и участия. Викат на по участие отделно. Като казахте участие, знам, че имате и изяви в големи музикални формати. Да. Телевизионни. Какво е усещането да участваш, да се състезаваш? Тръпката е... Аз не мога да я опиша. Просто тръпката е такава. Аз лично не мога да я опиша тръпката. Това ли ще ви накара и ще поддържа къса у вас да правите нови рап парчета, така да го кажем? Това, което ще ни кара да мислим по-добре и да бъдем насърчавани е публиката. Хората, които слушат музиката и хората, които подкрепят музиката. Това са главните стъпки като парола в мозъка, които всеки, ако се ги отключи, може по някакъв начин да стане нещо. Между другото, четах в едно друго интервю, Бисер казва, мечтайте и не губете надежда в себе си. Да, мечтайте не губете надежда в себе си. Да, много правилно съм го казал. Защо? Защото по-голяма част от хората губят надежди в себе си. Слушат някой, който е решил да му каже не ставаш, откажи се, фаща се да бачкаш. Примерно в една книга пише, че главно родителите са пречка към мечтите повечето пъти. Аз не можа да повярвам това, което беше написано в книгата. И човека казва следното: родителите винаги ще ти кажат не се занимавай с глупости, не дей да правиш примерно музика. По-голяма част от родителите, не го казвам всички. И главно това е главният проблем. Примерно приятел може да ти каже не се занимавай с глупости. За него това може да е глупост, Да. което е. И нашите бяха така. Като цяло никой не са ме мотивирали в нищо. Аз сам си поех пътя. Просто като някакъв дар. Никой не са ми казвали да работи или пък преди това. Просто сам се избрах да се занимавам с музика. Отделно снимам клипове, обработвам, правя фотосесии. А с какво се занимаваш сега, след като си завършил? В момента съм първи курс в Студент. съм в ВИНСА, Икономически университет. да, във Варна. Успяваш ли да съчетаваш музикалните си интереси с... Да. Какво следваш в икономика? Бизнес икономика. Бизнес икономика. И като цяло след години живот и здраве искам да създам бизнес. Бизнес, музикален бизнес или И музикален бизнес, и друг бизнес. във Варна, Да, в България определено. в България? Да. А Бисер? Бисер на къде избира да върви? Същата работа, в България да се остане. Да гледам как младите успяват в това, което правят, не пушат треви, не правят простоти. Прекрасно, което казвате. Просто Успявате ли наистина няма как всеки втори да се маха от тази държава и после и да чувам тази държава, никой няма да се оправи, тази държава никой няма да се оправи. Няма да се оправи. Всеки втори се маха, как се оправи? Някой да я оправи. Как се оправи? Аз лично виждам потенциал в България, тя ще се оправи. Рано или късно. Може би съм малък да говоря такива работи, но съм убеден. Както е казала баба Ванга, че някой ден България ще се оправи. И аз съм сигурен, че ще се оправи. На къде мислите да вървите в посока на рап парчетата? Има ли друго, което готвите? Да, в момента готвим... Две песни. Две песни. А как се приема този клип? Разбирам, че съвсем отскоро е в Да, социалната от мрежа. 5 дена. Да, Да, от 5 дена. Какъв е интересът към него? много голямо. За 2 дена бяхме събрали 50 000 гледания. Почти. Почти 50 000 Това гледания. мотивира ли ви? Да, Радва ви? да. Като цяло да имаш толкова много гледания за такъв кратък период от време е голямо постижение в България. Какво се обяснявате интереса към парчето? Интереса от това, че е направено както трябва и от това, че не се пее примерно пачки по стотачки, както повечето рапърчета правят, а пък имат двулевки в джоба и ходят да пият кафе и искат от мама и тати пари. Това е смисъл, ние сме малко по-различни, ние в момента си изкарваме ние сами парите, не разчитаме на мама и тати
Правим си бизнеса с студиото, с заснемането на клипове, записваме много хора. И даже в момента имам часове, които са записани да записвам хора. И изкарваме пари. Като цяло, за сега това е нашия малък бизнес, но след време, стъпка по стъпка, ние този бизнес ще го направим и по-голям, и по-голям, и по-голям. След като следвате бизнес икономика, резонно е да се опитате да го развиете, да го направите по-голям. Да, аз ще го развия. А трудно ли се снимат клипове? Този клип колко време ви отнема? Този клип сме го снимали 2 дена. 2 дена, ако не се бъркам. Да, 2 дена. И се получиха много кадри, адски много кадри. И проблема е там, че адски много избирах кадрите. Някои ги триех, някои ги оставях. Доволни сте от това, което Да, се и получи? като цяло около седмица обработвах клипа. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Очакваме с интереси другия ви видеоклип, за който очакваме да участвате. На вас, уважаеми зрители, желаем хубава и спокойна вечер с БНТ 2.